Здравейте, радвам се, че съм тук. И добре дошли при нас в студиото. Има ли смисъл от вотовете? Кажете ми, каква криза няма в българското общество? Дали нямаме енергийна криза, дали нямаме криза с водата, дали нямаме финансова криза, дали бюджета не е на червено още първото 3-месечие? Каква криза няма в това общество? И въобще, блатото, в което се намираме, защото държавата ни не е в светущо състояние, икономиката също, предполага някакви действия. Добре, не само след 3 дни отиваме в клуба на богатите. Кажете ми една държава, която е станала по-зле, когато е приела еврото. Аз ще ви кажа 2 държави, единствените, които не са питани дали да въведат еврото или не. Това са България и Кипър. Всички останали са провели референдуми. И има няколко държави, на които гражданите са казали не. И те са извън зоната, но пак са търгуват, общуват и пак са част от това икономическо пространство. Смятате ли, че има смисъл от референдум да излезе ли България от Евросъюза? Ами, как да ви кажа, българите не бяха питани дали да влязат в Евросъюза. Те не бяха питани дали да влязат в НАТО. Аз не казвам, че е зле да бъдем в Евросъюза. Напротив, ние имаме много ползи от това. И нашата партия никога не е твърдяла, че България трябва да излезе от Евросъюза. Понеже едното е свързано с другото, еврозоната с членството в Европейския съюз. Заради това ви питам дали вие и за излизане от Евросъюза ли сте? А защо така превратно? Тук е важно да се правят тънки разлики. Въпреки, че е много важно да се гледа и голямата картинка. Да не искаме да въведем еврото точно сега не означава да излезем от Евросъюз. Защото ние бяхме прияти за членове на Европейския съюз с дерогация. Тоест, не беше фиксиран срок, нито дата за влизане. И когато говорим за конвергенция, т.е. сближаване, е хубаво да изберем момент, в който и европейската икономика, и българската икономика могат да прелеят една в друга, без това да предизвика сътресения. И това да говори за готовност, да има доказателства за готовност на българската икономика да влезе. Аз не вярвам в мантрите, че ние влизаме в клуба на богатите, защото богат се става не отвън, а отвътре. Ние трябва да имаме производство, индустрия, да нямаме дефицит, да имаме социални плащания, висок стандарт и така нататък. Нарастването на доходите, например, не са ли факт в България от последните години? Ами не са факт. Напротив, факт зависи за кои. Защото в страната има страшно много енергийно бедни. И за пенсиите, и за трудовите доходи. И двете нараснаха. Вижте, не можем да говорим, че са ни нараснали доходите при положение, че имаме криза с медицинските сестри, например. Не можем да твърдим, че икономиката ни се развива добре при положение, че бюджета ни е на 3,7, ако не се лъжа, милиарда на червено още първото 3-месече, и това е в период, в който се събират приходи в държавата. А защо тогава има 11% по-голяма събираемост на доходите от същия период на миналата година? Ами трябва да видим от колко. От какво? Не може да се гледа само... трябва да се гледа и базата. Именно, по същата логика, защо да е на червено, като има по-голяма събираемост? Като ние сега сме... Кой юли е днеска? 4-ти? 5 юли. Ами до края на годината ще видим как ще си изпълни този бюджет. Да ви върна обаче, госпожо Катинчарова, на вотовете. Кажете сега, идва 4-тия, вашия вот. Какъв е смисъл от тия вотове, като за него си гласуват само вносителите? Само вие си гласувате за тия вотове. Вече ви отговорих. В страната има много видове кризи, които вече ви изброих. Коя е сега кризата? Екологична криза идва. Екологичната криза, да. Хората, които не пътуват... Какво е кризисното в екологията? Европейския съюз е източник на много строго екологично законодателство, което ние приветстваме да бъде пренесено и спазвано. По наши емпирични изследвания и доказани сигнали, 1/10 от територията на страната е покрита от незаконни сметища. На фона на безводието това е една екологична язва, която отрови водата, почвата, подпочвените води, въздуха. Няма ред в това. Българските селища, не знам дали пътувате из страната, аз много пътувам и се срещам с много хора. Няма село, до чието гробище или в някоя друга част да няма купчина, отпадъци, които гният. Изхвърлят се трупове на животни. В София се изхвърлят медицински отпадъци. Нерегламентирано. Получаваме непрекъснато сигнали. Затова направили сме интерактивна карта, която е доста по-богата от тази на Министерство на околната среда и водите, която показва, че държавата ни е осеяна със сметища. И тези сметища не могат да бъдат управлявани, въпреки че имаме добър закон за управление на отпадъците, който напоследък беше променен и бяха дадени по-големи правомощия на кметовете. Сметищата в България са причина кабинета да падне? Сметищата в България са повод да се поиска недоверие на правителството за не справяне с тази ситуация, защото ние ще докажем, че правителството не спазва законите на страната. Пренесеното от части
европейско законодателство, което не се спазва. И то не е само в тази област. Имате ли си тактика, госпожо Катинчарова? Ще търсите ли други гласове, подкрепа? Ще питате ли ПП-ДБ, които са опозиция? Разбира се, работим по този въпрос. Работите си по въпрос. На ПП-ДБ разчитате ли? Ами, да кажа честно не, защото те обявиха дни преди т.е. ден, може би преди да внесем нашия вод, че преди датата 8 юли те не смятат да гласуват за вод на недоверие на правителството. Очевидно това е много важно за тях и разчитат този процес да стане необратим. Имате ли си прогноза какво ще стане пък в самата парламентарна група на Продължаваме промяната Демократична България? Не съм политическа гледачка и не желая да се ангажирам с точни предсказания. Това, което се случва с ПП в момента е наистина тъжно. Според нас и според мен лично Кирил Петков стана безсмислено жертва на това. Очевидно тази партия ще бъде смляна от статуквото и има такива опити отдавна. Така че ще наблюдаваме събитията, но е жалко тази партия да бъде оставена да се дави в общинска корупция, както така се представи ситуация. Така да се каже, госпожо Катинчарова, вие отскоро сте в официалната политика, нали? Отскоро сте влязохте последната група, която влезе в Народното събрание. То с един казус. Предишния парламент. Да, бяхте за малко там, пък много бързо се разтурихте. Но сега сте... Очистихме се. Очистихте се, добре да е. Държа да отбележа това. Да. Ние не се разтурихме, ние се очистихме от хора, които смятахме, че предадоха ангажиментите на към избирателите. Защо позволихте тогава толкова предатели на третия ден да се появят? Ами, вижте, човек се разкрива. Народното събрание е място, което като лупа изкарва най-лошите черти от човека. Човек там се облича с власт, с внимание, разполага с най-голямата медия в страната, каквото са камерите на Народното събрание, микрофон и така нататък. Така че хората се променят. Добре, няма как да това има си било в другия мандат. Както се каза, какво било. Сега сте в този мандат, в 51-то Народно събрание. И какво наричате вие от величие да изобличаваме мафията? Какво наричате вие? Понеже прочетох, че с Макларана на господин Михайлов и Ферарито ще разобличавате мафията. Па те ги дерегистрираха от СДВР, колите ви. Така, не са дерегистрирани колите. Вижте, тази ситуация е много конфузна за властта на практика, защото... Те чии коли са тия? Не са лично на господин Михайлов, не мога да ви кажа на кой са. Дали са? Някой му е дал коли. Да кажем, да. Те са много хубави. Те естествено, че са много хубави. И метафората с тях е, че малко хора ще могат да си позволят такива коли в България, докато това правителство управлява страната. Но вижте, историята с колите съвсем накратко, защото не смятам, че е най-важната ни тема днес, е такава. На тези коли, заради факта, че ликовете на Делян Пеевски и Бойко Борисов са на повратите по колата, беше търсен начин да бъдат спрени от движение. Самите полицаи, самите служители в КАТ се извиниха за това неудобство и за цялата тая история, да бъдат качвани на канали, да им се търси някаква техническа неизправност или някакво друго нарушение, което те не намериха, за да могат да бъдат спрени от движение. Самите полицаи се извиниха и казаха, че това, което правим е неправилно. Да карат, например, шофьора на микробус, защото там не бяха само тези две коли, един микробус, който беше с лепенки, да свали лепенките си в КАТ, като го удариха на молба, защото не намериха законово основание да го накарат да свали тези лепенки. Всъщност, с тази акция на полицията, очевидно по обаждане на няколко, стана ясно, че някои хора много се притесняват да си виждат лицата по колите и те да обикалят София и страната. Те ще обикалят София и страната. Добре, след като сте залепили лицата на господин Борисов и на господин Пеевски на колите, смятате ли, че е възможна формула, управленска формула, която да изключва, да изолира господин Пеевски и господин Борисов от властта? Има ли такава формула за България? Господин Пеевски и господин Борисов управляват в момента благодарение на БСП и Има такъв народ. Това са формациите, които подкрепят тази управленска коалиция. БСП, за съжаление, говори едно, върши друго и разочарова много от избирателите си. Обзалагам се, никой от тях не е очаквал след толкова приказки и от страна на Има такъв народ също, никога с Борисов, никога с Пеевски, да очакват своите народни представители да бъдат в тази коалиция. БСП и Има такъв народ има да отговарят на въпроси на избирателите си, на които трудно ще намерят резонен отговор и ще могат да ги убедят да ги последват отново. Така че, позволете ми да направя нещо, което
си мислех на път към студиото ви тази сутрин, в прохладата, това време, в което живеем, ми напомня за последните десетилетия безвремие в края на османското робство, когато пак е имало клокочещо народно недоволство. И от това време ние помним кои? Борците Ботев, Левски, Караджата, Бенковски. Останалите са забравени. Ако днес няма хора, които да се борят срещу това, в което живеем, и в което малко хора се възползват и са доволни, а много страдат и не са доволни, тогава има смисъл от всяка такава съпротива. Това разбиране звучи като на литературно, така, възвишено литературно четене, госпожо Катинчарова. Това напротив, метафората смятам, че е доста разбираема за голяма част от публиката. И този литературен патос, смятате ли, че се съдържаше в пътешествието ви до Европа? Там, това на европейците ли искате да го кажете? На кого? На европейското турне? Така. На кого искате да го кажете? Не съм съгласна с вашето определение на европейско турне. Това беше автошествие с важно послание, което мина през много големи европейски градове. Бяхме в Брюксел, в Ротердам, в Хага, в Франкфурт на Майн, Виена, Братислава, Будапеща. Навсякъде европейски граждани ни аплодираха. С нас се свързаха опозиционни медии и всякакви други медии, които проявиха и интерес към каузата ни и разпространиха нашето послание сред собствената си публика. Ние говорихме на техния език в Виена, в Братислава, в Брюксел. Как да кажа, в Брюксел се провеждаше двудневна среща на Европейския съвет. Господин Росен Желязков беше там, нашите евродепутати бяха там. Не си направиха труда да ни поздравят или да ни оборят, или въобще да се срещнат с нас. Но това, което разбрахме в Брюксел, т.е. първо да кажа посланието ни до там беше, че българският народ не е питан за това иска ли да приеме еврото сега, а не изобщо. И моля да правим тази разлика. И това послание стигна до много европейски граждани. И искам да ви уверя, че в Европа, която населява 400 милиона души, също има недоволни от управлението на тази Европейска комисия, която е назначена, самоназначена. Да ви кажа, нямам никакво съмнение, че има хора, които са недоволни от управлението на Европа. Въобще не се съмнявам в това, което казвате. Ама аз си не ви убеждавам. Искам да кажа, да отговоря на въпроса ви, че нашето послание стигна до там и ние разбрахме, че Европа е част от това. А след 8 юли ще бъде ли безпредметен всеки един протест срещу еврото? Напротив, винаги има смисъл от протест и от опити да се промени статуквото. Защото, господин Любенов, ние не се борим само за себе си, ние се борим за това да има демокрация. Това правителство и този парламент дойдоха на крилете на лъжата. Това бяха едни нечестни избори и конституционното решение, колкото и частично да даде отговор или корекция на този вод, го доказва. Така че демокрацията в България е взривена, а в Европа тя също страда. Какво мислите, че ще стане генерално с цените с въвеждането на еврото от 1 януари, госпожо Катинчарова? Какво ще стане в България? Ами ще видим, но мен не ми харесва разговора по това как ще компенсираме, колко високи ще станат цените, колко ще ни скочат данъците. С много хора говорихме в Европа, които разказваха как Белгия е била четвъртата финансова сила на континента и през 2001 година, след приемането на еврото, нещата са се влошили за обикновените хора. Предстои да видим какво ще стане това, но нашата икономика, ние твърдим, не е готова да се влее в европейската икономика и всъщност това, което не се казва, се губим в подробности. Колко ще скочат цените, с колко процента, колко струват доматите, колко ще станат краставиците и така нататък, как ще ги коригираме, как нямаме либерализирани цени на тока, всъщност имаме, но ги дотираме ние вместо да имаме пазарна среда, в която няма да има нужда от компенсации, няма да има нужда от дотиране на цените на тока. Вместо да имаме традиционно развити отрасли и една много силна произвеждаща икономика, икономика на иновациите в века, в който толкова силно се развиват технологиите, ние, вместо да говорим за демокрацията, ние вървим към пълзяща диктатура. И всъщност това, което трябва, важният разговор за това е, че ние нямаме демокрация и демократични принципи, нямаме пазарно стопанство, говорим за компенсации вместо за развитие.
Имате ли амбицията да промените облика на въобще на опозицията? Нашата амбиция е да направим България по-добро място за живеене с всичко, на което сме способни по законен, демократичен начин.